Току-що получих заявление от господин Марин Николаев Йосифов, който живее на улица Възход, с искане да бъде решен проблема с отпадъците, които се образуват особено до детска градина Лилия. Действително има такъв проблем, наистина. И това, което аз съм направил и с колегите от Общинско предприятие Чистота, сме поръчали допълнителен брой контейнери, които да бъдат поставени на улица Възход или в близост до улицата, там където позволява да бъдат обслужвани от техниката, от автомобилите на комуналната фирма. В същото време и част от павилионите, които са пред улица Възход, които са незаконно поставени там, ние ще ги премахнем, за да може да осигурим още по-голям достъп до автомобилите, които трябва да обслужват контейнерите, когато бъдат поставени. За тези блокове в Сокол, да. Те повече от 10-15 години долу са наводнени, доколкото знам. И това означава, че... Знаете какво означава? Да, там има един блок, е хубаво да отидете да го видите, не знам дали сте го видяли, който е това, което аз го направих преди 3-4 години, помня, беше минус 20 градуса, един студ, хорихме с телевизии да снимаме. До улица Елба, до училище Пенчо Славейков. Адресът е точно Елба 246. Новия блок имат преди. Този новия блок, той не беше нов блок, той беше същия блок, абсолютно едно към едно, като другите. Вижда се, разликата се вижда от, може би сигурно от Google отгоре се вижда. И там този блок по националната програма за саниране, тъй като в този блок също 80% от апартаменти са общинска собственост, ние подготвихме усилено документи, които ги представихме в общината и беше сключен договор и блока е готов. Той също беше наводен. Така имаме готовност аналогични на останалите блокове. Сме в такава готовност. И това, което имаме уверение, че евентуално в близката, може би година или година нещо, отново ще бъде осигури, държавата ще осигури подобно аналогично финансиране за саниране на такива блокове. Там веднага ще подадем документи, защото действително финансови ресурс, който е необходим, не е малък. Един такъв блок от порядъка на около 700-800 хиляди до 1 милион да се санира. Затова тези останали блокове, там така ще решим проблема, защото няколко пъти го решаваме по един такъв начин, който е, както се казва, на парче. Отводняваме блоковите, поставили сме дренажни тръби нови, но за съжаление собствениците, които живеят там, самите те си ги запушват, те изхвърлят отпадъци, боклуци и пак се получава това наводняване. Затова в новия блок преди няколко дни имаше, така получих от тях сигнал, им съдействах и им помогнах да бъдат отпушени тръбите и провеждам така, може би всеки месец хода до там. Вече имам хора, които живеят там, които се познавам лично и да пазят и при положение, че се запуши, да се съберат по 5 лева, да извикат машина, защото няма да чакат някой да го отпушва и да си го отпушат. И виждам резултат. Този блок вече 7-8 месеца е направен. Дори това, което ми направи впечатление, отивам преди няколко дни беше и отвънка един от хората с една отверка, понеже там им е сложен чип, дали вратата да се затваря, дали да имат достъп само хората, които живеят, развалила събравата, той я развъртял, вика, отивам до магазина да купа ново, викам, браво, отивай веднага, защото викам, оставяш ли отворено и така, там нещата в блока са различни. И мисля, че със сигурност не мисля само аз, вие знаете, там е от доста време проблема. Аз не знам в какво състояние са основите на блока, при условие, че е наводнен вече повече от 10 години. Конструктивно на този етап няма проблем, но евентуално ако има някакви... Точно пред това обследване, което... Имате някакви изследвания, които... На този етап няма за сега. Нали, ако продължава така, наистина може да има такъв проблем. Но смятам, че тук, може би, близката година тази национална програма ще бъде отворена и тези блокове ще бъдат едни от първите, които ще се могат да се възползват. Те са, мисля... 6 блока са. Както се казва в Италия, скелетите в гардероба. Тези блокови, това, което пък ви казах за преди малко по тези проекти, които възнамеряваме за социални домове, тези блокове попадат в обсега на изцяло, може би, премахвани, след като бъдат направени от друга страна на улица с тези социални домове, тъй като
тези блокове, ако наистина продължават така да се наводняват, може би ще бъде по-добре те да бъдат блок по блок примахнати, на тяхно място да бъде изградени нови такива сцени, защото те, ако не се санират и не направят както е блока на Елба, там много трудно някой да успее това да го направи, защото наистина трябват много средства. Да, но вие виждате, че този блок функционира. Значи, може би те биха функционирали, ако следват същия пример. Ако следват същия пример и ако успеем да намерим, на смисъл да се възползваме от това финансиране, защото това не е по силите. Кой би трябвало да дойде? Значи, Националната програма за саниране, това беше с решение на Министерски съвет, 1 милиард за цялата страна, по съответния ред се кандидатстват собственици на блокове, одобряват се, правят се обследвания и така както е този блок на Елба, нали, това ние сме го направили, сме участвали в тази национална програма, която национална програма е до изчерпване на финансовия ресурс. Значи той се казва, примерно в Столипино имаш право само на 2 блока. Ако ти успееш с тези 6 блока и си готов във втория месец, ти подаваш документи, ти си. В смисъл, другите, които са по-бавно, които са реализирали, в смисъл, са събрали тези документи и са направили това съгласие, могат и да изчакват следващия програмен период. Но там това е начинът за тези блокове да се направи, защото собствениците, които живеят там, самите те са го направили това нещо. Ако искат ми сега да се направи, то трябва те да го заплатят. Това няма кой да им плаща. Значи ако всеки един квартал ти се запуши, нали, канализацията, това е работа на смисъл такъв, който живее. Той трябва да се го направи. Така че мир. Да знаеш, че това са хора, това е даденост. Там живеят хора, които са от даден етнос, нали, а от другата страна живеят други хора. Ти трябва да има мир между тези хора. Аз това казвам, мир и любов. Знаете, те имат проблеми, ние трябва да им помогнем, като хора, които можем и знаем, да им помогнем да решат проблемите. Много лесно е да ги настроим един срещу друг, да насочиш човек, който казваш, това са роми, да насочиш или турци, да насочиш роми или турци срещу българи. Всички, които живеят в България, трябва да знаят, че ние сме жители на Република България. Хубави, лоши, едните с едни навици, с един менталитет. Просто трябва да живеем в тази държава и трябва да спазваме по някакъв начин законите и мирно да решаваме проблемите между нас. Затова тук 8 години това нещо съм се опитвал да направя. Да няма проблем. Пак да го повторите, ако обичате, за етническия мир. Най-важното нещо, което, нали, аз през всички тези години за мен е било, да се запази етническия мир. Това е нещо много важно, защото в някои държави, например като бивша Югославия, точно поради една такава дребна искра, една сватба, мисля, че беше, се създаде такъв голям конфликт между християни и между мюсюлмани и се подпали една цяла държава. Така че ние, в Пловдив, имайки ги тези 30 000 човека, то ние трябва да правим така нещата, че да има разбирателство, че да не се получат конфликти на етническа основа, защото такива конфликти много трудно години наред могат да бъдат загасени. Запалили са такъв конфликт. Затова и винаги ги посрещам тук, когато те имат проблеми, им казвам какви са проблемите. Въпреки това, имайки ясната представа, че аз ще се навлича недоволството и негатива на останалата част от хората. Аз затова ви казах, че когато си повече време във властта, ти трупаш един минус, един негатив, дори да си вършиш много добре работа. Защото не всяко нещо популярен. Не може да станеш популярен. Всяко нещо, което правиш, един човек ще се хареса, друг няма да се хареса. И така година след година ти си трупаш минуси, макар и нещата, които след години някой може да види и да каже, че ти правилно си свършил работа, че в момента ти това решение, което си го взел, може да е било трудно и с това решение ти на някой интерес ти си ги нарушил, обаче в същото време си гледал това, което ви казвам. Етническия мир, баланс, всичко да бъде наред. Иначе, правейки това футболно игрище за около 250 000 лева, нима си мислите, че хората, които живеят от тази страна, не са ми казали, вие защо мислите за тях, те не плащат данъци, вижте как живеят. Но то трябва и там да има. Те нямат социални не може да го няма и там. Паркове, социални места, където те не са останали. После имаше това, което сега подготвим и правим голяма детска площадка, защото миналата година в една част на квартал Изгрев, която е съвсем близко, възстанових една много голяма площадка в парк Изгрев. И като възстановихме тази площадка, започнаха да идват децата от квартала, ромчета, и българите, които живеят там,
викат махай люлките, махай парзалките, ние не искаме тези деца от квартала да идват при нас. И затова аз реших да направя в квартала, като живеят децата, такива парзалки и люлки, да има и те къде да се играят. Защото другото нещо веднага се получи конфликта. Ето аз това, което исках да ви кажа за етнически мир. За да запазя този баланс на етнически мир, аз правя там площадка, за да спра в смисъл тази миграция на деца, то пак ще отиват и на това място, но ще са по-малко и така вече няма да има конфликт, защото ако оставим нещата, не направя площадка в другия квартал, те ще продължат още повече да идват тук и като нищо може да пламне някоя искра, да стане нещо, някой да се ядоса или родител да направи забележка на дете от квартала и оттам нещата да тръгнат и после да четем някъде по медиите, че 1000 човека станало нещо или 200 човека са сбили и станал такъв скандал и полицията не може да ги потуши. Аз не искам това нещо да се получи и затова ни правим тези всичките неща. Да, доколкото знам, успявате да запазите този етнически мир, както сте вие тук. Преди това са имали доста проблеми. Имало проблеми, но доста проблеми такива, но това е... Така че тази крачка сте направили и сте направили добре. Сега следват следващите. Сега следващите, които също не са лесни. Но човек като решил да се занимава с нещо, трябва да знае за какво.